Запушен канал на гърдата или бучка. Това е застой на мляко в определен участък от гърдата поради различни причини. Често се дължи на пропускане на хранене, притискане от сутиен или дреха, недобро освобождаване на определен участък от гърдата. Най-важното в този случай е да се премахне възможната причина за притискането и да се изпразва гърдата възможно най-често. Обичайно това означава кърмене или изцеждане на 2 часа през деня и на 2-3 часа през нощта. Така се подпомага отстраняването на задържаното мляко в този участък и се предотвратява развитието на сериозно възпаление. Ще подпомогнете изцеждането, като слагате топли компреси преди кърмене и студени компреси или зелев лист след това. Най-ефективно ще изпразните гърдата, когато сложите бебето в позиция с брада, която сочи към бучката. Най-често бучката е във външната част на гърдата. Тогава можете да сложите детето в поза футболна или ръгби топка. За да освободите по-лесно задържаното мляко, е добре да масажирате нежно твърдия участък по посока на зърното. Ако бучката е от горната страна на гърдата, можете да легнете на една страна, а детето да лежи в обратната посока. В това положение можете да кърмите и ако детето е сложено на маса, а вие сте надвесена над него. Добре е при склонност към запушени канали на различни места в гърдата да се сменя позицията за кърмене. По този начин ще се освободи цялата гърда от млякото. Обърнете внимание на зачервения участък отдолу на гърдата. При слагането на детето в тази позиция, брадичката сочи към проблемния участък. Така се осигурява възможно най-доброто изпразване на региона. Можете да се възползвате и от гравитацията. Ако блокираният канал се намира от горната страна на гърдата, можете да сложите детето на маса пред вас. Наведете се напред. Когато детето е засукало добре, можете да масажирате проблемния участък по посока на зърното. Същата поза може да се изпълни и на колене. По-големите деца могат да седят в скутави лице срещу лице. При това положение блокираните канали се намират от долната страна на гърдата.